си ветра. Стевки, о, Стевки. Опа, извинявай. Стевки. Тя няма да... Тя е страх от електропастира. Стевки. Гуки. Тя няма зъби, бе. Тя е стара, бе. Има зъби. Стара е, чича. Стевки, виж и... Бъни тук да се хване ток. Виж нещо, каката са игри. Котина, къде трябваш ти, бе? Стевки, ял. Те повече от това няма да дойде. Има навика и като дойде той ги удари и те не стоя повече. Да. Та нещо гърбава, хърбава. Тя да им какво се казва тази мичка, всеки разбери. Боби, май. Боби. О, Боби. Ела така, Боби. Боби. Една от звездите. Спасяването в ранна възраст му е спестил срязването и дупки, разширили мислените повече от неговите събратите в кой често би използвал за традиционни демонстративни борби между човека и мечка. Боби е самотник, като повечето мечки се адаптирал към нови начини. Той обича да позира за снимка, което го прави любимец. Боби! Това тук бе, тъпа мечко. Радко това, ако го видиш в гората, Боби ли ки викаш? Боби леки викаш. Не, се не е страхно. Да? Тя страх, защото има една камара телови ограждения.